Здравейте, приятели! Днес ще готвим риба толстолоб и сме махнали костите и сме я нарязали. Имаме царевично брашно и обикновено и ще пържим с мас. Така, сега вземаме рибата и я овъргаляме в брашното. Трябва хубаво да я въргаляме. Сега трябва да изтръскаме внимателно. Да изчакаме малко маста. Така, сега това парче го оставяме на страна и вземаме другото. И трябва рибите да си ги малко да си ги оставим на страна и да ги подредим. Вземаме другото парче. Сега трябва да изтръскаме парчета хубаво и да слагаме вече в маста и да се пържат. Това трябва още да го довършим. Слагаме още едно и спираме. Първо да се опърват и после слагаме другите. Сега малко да изчакваме да се опърват. И като сме осилили предварително рибата, това става по-спортива. Сега си въргаляме и другите парчета, докато чакаме да станат златисти рибите. И навсякъде трябва да има брашно по рибата. Сега го въртим на едно. Сега, за да видим рибата дали станала златиста, да обърнем една. Малко трябва. Сега се изправяме и другите парчета. Докато станат. Така, сега ще обърна и другите. Добре става. Ще въргалям и другите. Така, почва малко да ми свършва и брашното.
Сега сложих малко и брашно, защото почна да ми спъква. И сега се увързаваме и се въргаляме. Добре се отложат рибите. Малко и да се почистя. И да видим рибите. Сега обърнах и рибата на другата страна, т.е. на една страна. И малко трябва да почакаме. Сега и обърнах и от другата страна, като малко се присвететиха. Сега и от другата страна чакаме. Ай, сега да ги извадим. Алекс пръска. Вау! Така да ги поступаме и ги слагаме. Това парче малко прилича на търпот. То не е малко, даже доста прилича. Така. Да сложим и още едно. Примерно е такова. Така. Ето как се получиха първите парчета. Сега и чакаме. Хора, ако ви хареса как правя хрупкава рибка, може да лайкнете видеята, може даже да се абонирате. Това беше от мене и после ще ви покажа резултата. Довиждане!